Best for Soil – Практическа информация. Здравейте, аз съм Саския и работя в Делфи – изследователска и консултантска организация в областта на земеделието. За да се контролира доброто здраве на почвата, е много важно да се прави добро – сейдбообращение. обращение. Как да правите това и всичко, което следва, можете да видите в това видео на Best for Soil. Правилното сейдбообращение може да помогне за предотвратяване на увреждането на посевите от вредители и болести, като същевременно увеличава и поддържа здравето на почвата. Освен предотвратяване на вредители и болести, той играе основна роля в почвеното плодородие и структура. Сейдбо е планиране за отглеждане на специфични култури на едно и също поле. Правилната култура трябва да от различно семейство, за да намали болестите и нематодите в почвата. Едно сейтбообращение може да не е сложно, но колкото е по-разнообразно, толкова повече полза може да има, при условие, че конкретните култури се използват в правилната последователност и съотношение. За да се планира подходящо сейтбообращение е важно да се разберат основните процеси и да се следят правилните стъпки. Болестите и нематодите в почвата изискват податливо растение-гостоприемник, за да оцелеят и да се размножат. Те могат да се размножават в или върху заразеното гостоприемно растение. След прибирането на реколтата, растителните остатъци и мъртвите растения потенциално ще съдържат огромни количества патогенни и нематоди. С разлагането им те ще се задържат в почвата, като по този начин се повишава нивото на заразата в почвата. Това пренася проблемите върху следващата култура до такава степен, че нейното отглеждане вероятно вече не е економически изгодно. Този непрекъснат цикъл може да бъде прекъснат чрез отглеждане на неприемна култура, която не е податлива на болести и на методи в почвата. Този процес използва природните фактори, като гладуване на патогенна или антагонизъм от полезни почвени микроорганизми което означава, че популацията на патогенните и нематодите ще намалее до толкова, че потенциалното податливите култури могат отново да се отглеждат успешно в същата почва. Доброто сейдбообращение не позволява на вредителите и болестите да достигнат гъстота на популацията, при която те влияят върху добива и качеството на културите, което води до економическа загуба за земеделските стопани. Повишава или запазва здравето на почвата и по този начин помага да се поддържа рентабилността в реколтата. На първо място, доброто сейтбо обращение се приспособява към местните условия. Освен пазарните възможности и вида на почвата, нивото на зараза навече на вече наличните болести и вредители определя схемата на ротация. Определенето на нивото на заразеност на почвата от нематодите – е сравнително лесно и в много страни обществените или частните лаборатории предлагат подобни услуги. За разлика от тях, само няколко такива методи съществуват за гъбичните патогени в почвата, например за вертицилиум, и този анализ е достъпен само в ограничен брой държави. Следователно добро, обращение е особено важно за спряване с гъбни болести. Трябва да се вземе предвид обхватът на гостоприемника за болести и на методи в почвата. Някои болести и на методи имат доста тесен обхват на гостоприемника, например картофини, цистообразуващи на методи, докато други имат широк обхват на гостоприемника, като вид Триходорус СПП. Дизайнът на сейдбообращението е силно зависим от културите и кои болести или на методи вече присъстват на полето. Сега ще проектираме добро сейтбо обращение на културите с помощта на базата данни Best for Soil. Нашият пример е поле с писачлива почва в Северна Европа. Имаме ротация от 8 години. Основните култури са картоф, лук и морков. Типични почвени болести и нематоди за тези култури са вертицилийно увяхване, вертицилиум далие, склеротийно увяхване, Склеротиния, бяло гниене, склероциум, фузарино увяхване и гниене, фузариум, червено кореново гниене по царевицата, фома терестрис, черно гниене по моркови, алтернария радицина. Свободни живи нематоди, нематодите Северна коренова нематода, Лезия, Пратиленхус пенетранс и коренова нематода от вид Триходорус СПП. В рамките на тази ротация отглеждаме картофи два пъти, а останалите култури са захорно цвекло, зеле и зимна пшеница с ръж, като реколта за зеленото рене. Общо правило е да се отглежда културата не повече от веднъж на две или повече години, за много култури обаче е необходим по-дълъг период. При тази ротация, например, основната култура, картоф, се редува последователно и с три други култури. Анализът на почвата и наблюдението от предишните култури показват, че в полето присъстват следните нематоди. Северна коренова нематода – лезия, пратиленхус – пенетранс и коренова нематода от вид триходорус – СПП. Нивото на нематода – пратиленхус – пенетранс е над прага на увреждане. Затова разглеждаме базата данни на Best for Soil, за да видим кои растения, които не са гостоприемни, можем да отглеждаме. След попълване на предложената ни ротация, схемата показва нивото на размножаване на нематода върху избраните култури. И на какво ниво културите страдат от нематода. Както виждаме тук, триходорус не винаги е вреден, но се размножава върху всички култури. Затова решаваме да въведем покривната култура Тагедес патула, тъй като Тагедес отделя вещество смъртноносно за пратиленхус, когато тези нематоди навлизат в растението. Виждаме, че друга слабост на нашия план е последователността на зимната пшеница и ръж, защото пратиленхус се размножава силно на ръж, докато само малко на захорното цвекло. Още по-добри варианти в ръж са японският овес и летният ечимик. Затова решихме да заменим захарното цвекло с летен ечимик, а ръща с японски овес и тагедес като култура за зеленото орене. Това е пример за подобрено сейтбо обращение. В информационната брошура на Best for Soil относно сейтбо обращението ще намерите още примери за проекти на ротация, като типично сейтбо обращение в Северна Европа на зимна пшеница, картофи и рапица. Останалите съображения при планирането на сейдбо обращение сега ще бъдат разгледани накратко в това видео. Някои култури се отглеждат една след друга, за да се допълнат нуждите една на друга. Бобовите фуражи, които фиксират азот, може да се отглеждат преди култура, която изисква високи нива на азот. Дълбоко конена култура, като летния чимик, може да се отглежда след култури като захарно цвекло за подобряване на структурата на почвата и инфилтрация на водата. Също така културите с дълбоко вкореняване връщат хранителни вещества, които са били извлечени в по-дълбоки почвени слоеве. Вместо да оставите почвата празна след прибиране на основните култури, можете да отглеждате покривните култури след прибиране на всички култури, но не по-късно от 1 октомври. Знайте, че и за покривните култури трябва да вземете предвид нивата на нематодите по отношение на растенията гостоприемници и негостоприемници. Покривните култури предотвратяват извличането на хранителни вещества. Оставете растителните остатъци за поддържане на нивата на органичната материя в почвата. Те защитават почвената повърхност и подхранват почвата. Покривните култури също насърчават образуването на стабилни почвени агрегати които могат да устоят на ерозия от силни валежи и ветрове. Научете повече за покривните култури в видеоклиповете на Best for Soil за покривни култури и зелено торене. За да извлечете максимума от сейтбо обращението си, където е възможно, интегрирайте се с други практики, като например покривни култури. Във всеки случай помислете какви паразитни нематоди и болести имате или очаквате да имате и коригирайте обращението и избора на покривните култури – зеленото орене, за да ги намалите. Базата данни Best for Soil може да се използва за избор на подходяща култура за вашата ситуация, за планиране на добро редуване на културите.